имаме да представим урок. Уважаеми гости, скъпи колеги, скъпи ученици, вчера ви представихме каква е нашата иновация, а днес ще ви представя един урок, проектно базиран. Тоест, как са го изпълнили, няма как да видим. Това е резултата от тяхната дълго време, което са подготвили. Това е резултат от тяхната работа. И колегите, госпожа Елена Николаева, госпожа Елена Енчева и господин Енчев, който ще ни водят урока, и учениците от 9-ти възраст. Добър ден, аз се казвам Елена Николаева и преподавам по роден и по чужд език в Свищовска професионална гимназия Алеко Константинов. Както каза директора на нашата гимназия, работим по проектно базирано обучение с госпожа Евелина Енчева, преподавател по теория и практика на професията за професионално направление в хотелиерство, ресторантьорство и кетеринг, и с господин Енчев, преподавател по компютърни техники, технологии и информационни технологии. И днес ще ви представим урок проектно базиран. Това всъщност няма да е обикновен час, защото няма да е обикновен урок. Ние ще представим резултата от нашата дейност, началото на която поставихме през месец октомври 2024 година и работим до месец май. Избрахме проектно базираното обучение, защото то дава възможност на учениците да учат чрез преживяване, да бъдат активни участници в образователния процес, да решават проблеми и да създават оригинални продукти. Но нека не отнемам повече от времето ви, ще дам думата на самите участници, за да разкажат за това. Заповядайте. Здравейте, аз се казвам Никола Манков. Аз се казвам Радостин Анчев и ние сме ученици в 9-ти клас, професия готвачи и електромонтьори. Разнородни по състав, от различни населени места и с различни интереси. Ние момичетата от 9-ти клас все още не сме професионални готвачи, но се стремим да станем такива. А и момчетата сме бъдещи електромонтьори, били кой знае, брилянтни инженери. Замислихме се, какво ни обединява? И отговорът беше лесен – страстта ни към вкусната храна. Идеята възникна спонтанно, когато заедно с нашите учители започнахме работа по иновация на нашето училище – проектно базирано обучение. Решихме да съчетаем няколко дисциплини. Избрахме български език, защото в 8 клас и сега в 9-ти изучаваме функционални стилове и речиковия състав. Другият предмет, който избрахме, са информационните технологии, защото има много важни дигитални умения, които ще ни трябват за бъдеще. Третия учебен предмет, който включихме, е учебна практика по професия Българската национална кухня. Крайният продукт е електронна книга с традиционни ястия от нашия регион, с заглавие "От тефтера на баба". Целите, които си поставихме, бяха да имаме възможност за сътрудничество и подкрепа на нашето семейство. Да покажем, че ученето не е само в час, но и вкъщи, защото всеки може да даде знания, с които с помощта на нашите учители можем да ги превърнем в ценни уроци за бъдеще. Да решим знанията си за традиционната българска кухня. Да подобрим практическите си умения, свързани с кулинарните ястия от българската кухня. Да усъвършенстваме уменията си за работа в екип. Да развием умения за редактиране на текстове и използване на речници. Да придобием умения за работа с компютърни приложения. И не на последно място, да подобрим презентационните си умения, да спазваме книжовните норми. Всички заедно седнахме и обсъдихме, разпределихме задачи. Някои от нас поделиха любимите си рецепти и изявиха желание да запишат рецептите от своите близки. Други от нас се заеха с набирането и редактирането на рецептите, както и с съставянето на предговора и обращението към читателите. Третата група започна работа в техническото
управление на електронната книга. Обсъдихме ролите си, както и поставихме срокове за изпълнение на задачите. Питахме, записахме и обработихме рецептите. Подготвихме и представихме първата част на електронната книга през месец януари тази година. Днес ще ви представим втората част от нашата работа, допълната книга с рецепти, като акцента поставихме в храната, символ на всичко българско, хляба и по-точно баницата, царицата на българската трапеза. Благодарим за вниманието. Но преди да продължим с представянето на крайния продукт, както казаха Ради и Никола, електронната книга, нека да си припомним поговорката «Никой не е по-голям от хляба». Това не е просто поговорка, това е истина. Традицията е повелявала хляба да се меси с ръце, с любов и с търпение. Ако хлябът паднал, той се целувал. Хлябът не е бил просто храна. Той е бил вяра, любов и уважение. Хляба ни съпътства през целия ни живот. С питка се посреща нова рожба в семейството. Питка се разчупва на сватбата. Хляб се раздава при помнене. А днес ценим ли това, което сме имали? Затова и питаме младите хора. Живи ли са днес традициите или те вече са от живелица? Да, ми. Според мен традициите са живи, особено традициите около масата. Те не са просто готвени, те са ритуал. Това е връзка между поколенията. Когато се събираме около масата на празници, не ядем просто сърми, кознак или баница. Това разпотява нашето семейство. Ако изоставим тези обичаи, губим своята културна идентичност. Разбирам твоята гледна точка, но според мен много от тези традиции вече са загубили смисъл. Ние често ги използваме изненади, без да знаем защо. В днешно време живеем бързо, мислим бързо, нямаме време за готвене, за спазване на традиции, за месене на храна. Според мен по-важно е храната да е удобна, да бъде бързо разготвена, достъпна и да се добавя нещо на различни хора. Пламен, аз мисля, че мислиш. Именно бързия начин на живот вече да общуваме. Преди, в миналото, общуването е било важна част при вечерянето. Те са създавали спомени и традиции. Основно традиционната кухня използваме местни, сезонни и здравословни продукти. Неща, в които в днешно време все повече използваме. Всичко е с консерванти и стабилизатори. И внос. Марура от Китай, домати от Турция, краставици от Албания и свинско от Нидерландия. А какво ако искаме да ядем по-разнообразно? Всичките консерванти и стабилизатори помагат на храната да се запази по-свежа за дълго време. Без тях няма да можем да си купуваме дадени храни от магазините в даден срок. Добавките в храната помагат да се варят. Да, но когато храната има повече етос, колкото истински състав, и тогава не говорим за развитие. Бабите ни не са броили калории, не са следили протеина си, но са яли чиста храна, бавно с уважение. Ние се ядем на крак, гледаме телефона си и не усещаме вкуса. Традицията ни учи да се спрем, да уважим храната и хората. Съгласна съм, че някои традиции са вдъхновяващи, но нека не превръщаме всичко старо свещено. Добре. Според мен много от това вече не. Чакай се. Проблема не е в добавките, а това, че хората не се информират достатъчно. Но именно напълно, ако заменим напълно традицията с удоволствието, казвайки, че в магазина всичко има. Рискуваме да загубим усещането ни за национална идентичност. Все пак сме българи. Представете си след 20 години никой няма да знае как се меси козуна, как се приготвя кисело зеле, защо на бъдни вечер приготвяме късмети. Това не е просто загуба на рецепта.
това е загуба на култура. Аз вярвам, че културата може да се промени. Може би след 20 години ще имаме нови ястия, както и обичаи, и хората пак ще се събират по същия начин. Не е важно какво ядем, а защо го правим. Ако новата традиция е пит с приятели, отколкото познат с деца, пак има стойност. Интересна гледна точка. А какво мислите за баланса между традицията, традиционното, старото и новото в живота ни? Да, не. Смятам, че може да има приемственост между старото и новото, нужно е само да сме смели и да експериментираме. Не само с продукти, способи, комбинации и техники, а не непременно да правим всичко по традиционен начин. За да изберем какво да променим, първо трябва да познаваме. Ние да губим себе си. Ако всички забравят как се прави пита, или защо на никога ден задължително се превършва религията, какво ще да разказваме на децата си? Нашето поколение само е избира кое да запази и кое да забрави. Културата, промяната е част от културата. Традицията трябва да се обновява, а не да се повтаря вече. Да, аз съм съгласна с всички, но мен се Севелин и Вики, защото в новото не бива да загубим и всичко старо. Когато спазваме традиции, ние почитаме бабите и дядовците си. Това е нашата история. И да, прави сте, че не е нужно всичко да е старо традиционно. Можем да адаптираме нови продукти, техники и рецепти, но традицията трябва да бъде жива. Дори и да се променя, но не бива да изчезва. Благодаря много на всички участници. Чухме интересни гледни точки и силни аргументи в подкрепа както на едното мнение, така и на другото. Видяхме, че въпросът не е черно-бял. От една страна е запазването на традицията като част от нашето минало и култура, от друга страна е новото, което ни провокира и ни кара да търсим алтернативни и различни начини, за да може традицията да остане и след нас. Така че решението е в баланса. Да намерим средната точка, в която традиционно и модерно съществуват заедно, за да имаме едно успешно бъдеще. А сега дойде време да ви представим нашето електронната книга от Ефтера Автор. Това е дълъг труд на нашите ученици, които събираха, съхраняваха рецепти от своите близки. Книгата съдържа основни ястия, супи, десерти и пестени изделия. А сега някои от учениците ще ви представят любимите рецепти на техните семейства. Да заповядат да го правят. Здравейте, аз ще ви представя как се прави макарина. Макарината, особеното на макарината е, че се прави от парени листи. Замесваме тестото, нарязваме го на две по-малки и няколко по-големи. Разточваме ги и се потапят в вряла вода, след което започваме да редим в тавата. Най-отдолу слагаме най-тънкия лист, след което почваме да редим плънка лист и накрая завършваме с втория тънък лист. Печем на умерена фурна до златисто. И става много вкусно. Здравейте, казвам се Андрея Грацищов и днес ще представя една много вкусна традиционна рецепта за венеска мазница. Характерното за мазницата е, че не се разточва, а се раздърпва. Замества се средно леко тесто с мая, брашно, сол, олио, захар, кисело-натриева сода. Остава се в таза, след което се раздърпва на кръг. Пълни се с смес от яйца, сирене и мазнина. Загъва се и се реже на полумесец, сваля се на тавата и се пече на умерена фурна. Благодаря.
Аксовград, защото в нея ще ви представя рецептата пилия в него. Пилият се събра с една глава лук, морков, черен бяла зърна и да филмфлис. Когато е готов, изваждане на сорт и прецеждане на бульон. В отделен социален вид е супени ножици мъчно фолио, черен папир и отново заливаме бульон. Вкусяваме с сол, черен папир и пожелание често. Познава се без пресен Макдоналдс. Благодаря. Казвам се Анелия от село Ромечи, ще ви представя традиционната рецепта за диката и гранична. Защото се пече в това. Нужни са ни булгур, силно зеле, лук, свинско и подправки. Всичко се задлъжва, а високо се сварява. Прехвърля се в тава и се залива с бульон, пече се и става много вкусно. Здравейте, аз се казвам Недене, ще ви представя точната торта на моята баба, която като приготвя на всеки празник събира цялото семейство. Характерното за нея е, че е с много тънки блатове. За нейното приготвяне е нужно да се направим сладко тесто, което оставяме на каса. След това го разделяме на 12 или 13 топчета. Всяко едно топче го Всяко едно топче го разточваме на много тънки блатове и ги печем един по един в намазнена тава. През това време си правим крема, на който се състои от мляко, нишесте и захар. Преди години е бил домашен крем, но сега пак го е подобрила. Улеснила. Да. После като е готово всичко, си го нареждаме гладен крем и като е вече стегнала тортата, си я поръсваме с натушени орехи. И става много вкусно. Здравейте, аз се казвам Пламена и когато ходила на гости на баба, много обичала да приготвяме заедно била, като на бабен огън поставяме сърце с вода и булгура влезне. След помекване на булгура добавяме малко мляко и малко преди спадане на огъня се слага захар и готовия кебаб се посипва с канела. И преди да продължим по-нататък с дейностите, искаме да подарим по един хартиен вариант от нашата електронна книга на всички наши гости. А сега е време да представим какво сте научили по време на нашето обучение, изучавайки ястията в българската национална кухня. Пред вас има кръстословици, които в рамките на 10 минути вие трябва да решите. Гостите желате ли да се включат? Да. След като всички сте готови, ще дадем старт. Не почвайте. Когато всички сте готови, ще дадем старт.
Добре. Моля? Решаване на съвест. Започваме. Старт. Готова съм. Още половината време на пет. Готови? Нека да изчакаме и останали. Само една
Традиционно за Никоден и ястие. Пълнен шаран в тесто се нарича риба. Нали тук го пиша? Да, на вертикално. Четири, да казвам на българска салата от домати, краставици и сирене. Да. Много лесно. Коя е поправката, която се прибавя към свищовската рибина чорба? Коя поправка е основна съставка на традиционната българска шарена сол? Българска студена супа от кисело мляко. Но доста лесни, но има и доста къпана точена паница с сирене, характерна за Северна България. Той имаше. Коя подправка се слага на кебабче? Кимион. Така хоризонтално. Коя сладка баница се приготвя? С тиква, орехи, захар и често вкусена с перела. Топлинен процес, използван за диетичното хранене. Така, коя българска подправка е с червен цвят и се получава от сушени чушки? Вкусна закуска, която се приготвя от брашно, вода, масло, червен пипер, напомняща на днешните макарони. Така, традиционно българско ястие, приготвено от царевично брашно.
е топло приястие от българската национална кухня, от точени кори, сирене. Това е нашата съсловица. Така, и за финал ще проведем занимателна игра. Моля всички да приготвят мобилните си устройства. Да споделяш? Добре, ще споделя. Не, той ще споделя. Аз още не шапам, това не знам. От мене. И да сканират след малко QR кода, който ще се появи на екрана. Трябва да запишеш имената си на латиница или на кирилица, след което ще стартираме играта. Когато всички сме готови. През това време ще ви кажа, всеки въпрос съдържа 4 отговора, от които един е верен. Въпросите са 13. Има 20 секунди, нали така? Да отговаряте 20 секунди. Госпожа Николаева ще е въпросите. Отговорите не? Не, че само. Да, кои са отговорите, а кой е верният, няма да кажа. Але още някой, който... Готови ли сте всички, за да стартираме играта? Учениците готови ли сте? Започваме. Стартираме играта. Момент. Готови ли сте? Започваме старт. Коя българска подправка се използва за овкусяване на едни, супи, местни специалитети като наденица и луканка? Чожен, сминдо, шубрица или магданос? Секунди. Оставя. Коя е най-важната стъпка за постигане на хрупкава кора на баницата? Добавяне на повече сол към плънката, намазване на корите с обилно количество мазнина между пластовете, печене на баницата на ниска температура за по-дълго време или използване на точене, а не на готови кори. Трети въпрос. Коя съставка е от съществено значение за придаване на пухкавост и еластичност на тестото за традиционна българска пита? Бак пулвер, сода бикарбонат, мая или оцет? Четвърти въпрос. Кой вид готвене е характерен
за много традиционни ястия, като гювечи и ягни, което допринася за наситени вкусове. Бързото пържене на висока температура, готвенето на пара, бавното готвене в глинени съдове или суровото консумиране на повечето състава. Пети въпрос. По времето на кой християнски празник е задължително на трапезата да присъстват нечетен брой постни ястия? Великден, Гергьовден, Бъдни вечер или Коледа? Кои ли? Пети. Коя от изброените храни традиционно се е считала за свещена и символизира плодородие и благополучие в българската народна култура? Месото, виното, хлябът или млякото? Въпрос номер 7. По времето на кой зимен празник е традиция да се приготвя баница с късмети за здраве, щастие и благополучие? Иванов ден, Коледа, Йорданов ден или Василев ден? Най-разпространената и класическа плънка за сладка баница в българската кухня? Тиква и орехи, сирене и яйца, месо и лук или спанак и ориз? Въпрос номер 9. За да се постигне сочност и сладък вкус на баницата с тиква, с какъв сироп традиционно се залива след изпичане? Млечен сироп, лимонов сок, захарен сироп или карамелен сироп? Въпрос номер 10. Баницата макарина, или така наречената къпана баница, се приготвя в Родопите, Северна България и Южна България или в Странджа? Но се уня. Няма грешно. Какво е характерно за приготвянето на качамак по български? Приготвя се от пшенично брашно, винаги се пече на фурна, използва се царевичко брашно и се поднася с сирене или се поднася с студен и с захар. Чакай, значи те жълт. Добре, последния 12 въпрос. Кой ритуал е най-често използван за традиционната рибена чорба по Дунавското поречие? Пастървата, сьомката, шарана или треска? Шаран е
кой метод за консервиране на суджук и луканка се използвал в миналото? Консервиране в буркани, замразяване, сушене и опушване или мариноване в оцет. И нека да видим. Върнан трети. Андрея е на второ място. Призовото място е заето от Амена. Баници, макарони